Здравейте, приятели! Казвам се Иван Трифонов. Радвам се, че гледате това видео. В него искам да споделя с вас един метод, свързан с продажбите, който е доста успешен. Той се нарича Сократов въпрос, измислен преди много години от философа Сократ. И той е открил, че много добре работи при продажбите, когато се използва поредица от въпроси, т.е. точно 3 въпроса, на които знаем предварително, че отговора е с утвърдителен, точно с да. Значи клиентът отговаря да и след това, като четвърти въпрос, ние му задаваме и въпроса дали иска да притежава нашия продукт. Най-вероятно той обикновено отговаря с да. И по този начин тая мисъл се утвърждава в главата и обикновено закупува продукта. Стига да има нужда от него. Ако няма нужда, то просто е безсмислено да му препоръчам този продукт. Като ще дам пример, например с обученията в Успех България. Питаме човека, след като вече сме го квалифицирали, след като сме го задали въпросите, като сме разбрали, че той има нужда от този продукт, като го слушали, след това той ни му обясняваме му, препоръчваме му, обясняваме му за нашия продукт, обясняваме предимствата, недостатъците и накрая му задаваме следните 3 въпроса, които са простички, ясни семпли, но за сметка на това работят много добре. Първо да попитаме дали би искал да се повишава нивото и да стане добър в продажбите по интернет. Обикновено отговаря да. След това го питаме дали иска да получи продукт на максимално добра цена. Няма човек, който да откаже на максимално добра. Пак отговорът е да. При трети въпрос мога да зададем дали иска този продукт да може да го ползва навсякъде, когато му е удобно, било то от лаптопа си, било то от смартфона си и този продукт да се актуализира постоянно. Той също отговаря да. И след последния въпрос, казваме следователно, в този ред на мисли, значи ти явно имаш желание да притежаваш продукта на Успех България, който отговаря на предните условия и би ти бил много полезен в това, което искаш да постигнеш. И четвъртия въпрос отговора също е да. И така тази мисъл се утвърждава в главата на човек и той едва ли не е склонен да закупи продукта. Ако това видео е харесало, ще се радвам да го лайкнете отдолу и да може да го споделите с ваши приятели, които също могат да се възползват от тази информация. До нови срещи!